Дракон тук. Днеска най-удачното време снимам, но реших днес докато си седях, може да видите, ядах доволен в момента и гледах гейма. Нали, там, който гледам много известно време, но дойде на темата отново за Outlast 2. И реших да потърся. Видях как много геймъри снимат с фейскам и гледат тизъра на играта, включително тизъра, да ви обясня, че е един кръст, който е запален. И да, искам да ви кажа защо го казвам. Да, аз съм го гледал, вие сте го гледали, но аз искам да ви кажа да разберете какво се е случило през тизъра, не само да гледа този кръст, изгасва святка, този дел очаквайте през 2016, бе, я се еби. И това, че когато може да видите, че кръстът, когато започва тизъра, момент само да покажа сега, естествено сега няма да покажам, защото имам и друго нещо, което да ви покажам за този гейм. Ще го кажа след малко. Значи, кръстът е запален, обаче моят приятел Наско ми каза, че това не е обикновен кръст, ами е, нали знаете, обикновените кръстове са така отгоре им е втората дъска дърво. Обаче ми викал, че това не е обикновен кръст и този път, вместо отгоре да е дъската, е отдолу. Обаче аз разбрах, че героите, злодеите от Outlast са запалили този кръст отново и са го сложили наобратно. И когато са го запалили, много добре знаете, че в първата Outlast, най-първата, Фадър Мартин го запалват за този кръст. Това е абсолютно същия кръст, който го запалват. И Майл също тогава казва, че това е едно от мъченията, които е изпитал Исус Христос или нещо такова казва. И той, когато се запалва, изгасва. Малко по малко изгасва накрая и накрая изгасва цели. Това е защото когато Фадър Мартин и Исус Христос са били на този кръст, не знам дали Исус Христос е бил, но съм сигурен, че Фадър Мартин е бил. И той изгасва, защото повече не може да бъде запален, а може на един кръст по един човек да се запали. И сега ще ми кажете, ти си тапанар, не знаеш какво да говориш, но често казвам е така, гледах тизъра поне 100 пъти, го разбрах. Защо един огън да гори на един кръст и кръстът е така спокойно да се угасне без да изгори. Това аз не знам дали може да се случи, само магия може, ама магиите рядко се срещат. И затова, заради Фадър Мартин, където е бил там, той изгасва и се пуска светлината най-движена от камерата на Майл Съпшер или от на Мистер Парк, не знам. Но според мен тази камера, която се включва най-движена, някой е включил или нещо подобно. Не знам. Може и нарочно е така без камера, без никаква камера да са го направили, но просто е така нарочно от камерата да са го направили, да са го взели. Ама аз така мисля, казвам. И може някой от психопатите новите да го е включил. И той изписва Outlast 2. Като тъто е изобразено върху кръстът. И според мен разработчиците нарочно са го направили. И заради да изпише Т. И защото ще има нещо скрито в този кръст според мен. После гледах много геймъри, викам си някой няма ли да разбере нещо, молят са Боже. И изведнъж видях ето този клип. Ето Trigger Holiday Message. В този видеоклип Тригър, т.е. знаете онзи доктор, който не реже пръстите на Майл Съпшер и го прескръпваме в един асансьор, където той умира. Обаче,
Слушай сега в този клип. You know, maybe I'm just a sentimental kind of guy, but this time of year, I can't help but get a little nostalgic. Remember when it used to snow over the holidays? Sitting by the fire, a cup of good cheer, a time for family. But you have to remember the reason for the season. This is a tradition of gifts. A little something for the people you love. Like cats love mice, and dogs love blood. Or like the bullshit priest would say, like God loves everybody. Well, I have a gift for you. And I can't wait to watch you get unwrapped. Така. Доколкото аз успях да се преведа сам, не казвам, че превеждам кадърно, но дори аз се го казвам. Искам да ви кажа, че в това съобщение Трейгър говори и казва, че иска да помогне на хората, обаче не е направил нищо като хората. И уж ще иска да помогне, но но вместо да помогне, е направил зло за хората. Направил онзи стол, който много малко хора са го видяли, геймери. Онзи мъчителен стол в една скрита стая, която има нещо като едно гърне, в което мъчителите на този стол да серат и да пикаят там. Доста е гадно, защото да седиш само на един стол, да сереш и да пикаеш върху него е много гадно според мен. Това е едно от най-големите мъчения, седиш глави или така. И той казва, направих един стол, опитах се да помогна на хората, искам да създам лечение, обаче не го е направил. Каза по едно време Fire Chair, т.е. изгорял стол, или не знам как се превижда. И когато чух Fire, направо си викам, трябва да снимя клип, трябва да кажа на хората, които не знаят, трябва да знаят просто, за да не се окаже никой, който да не знае, да каже. И как се разказва сега в тази история? Какво ли ще има? Дали ще има пак пишки? Затова, според мен, в Outlast 2, тъй като в Outlast 1 и Whistleblower имаше повече превезни работи, в единицата имаше само едно превезно нещо и това беше как един психопат беше един труп. И да. Много беше гадно. И да. А пак сега според мен в Outlast 2 ще има повече мъчини. Казвам за хората, които може Наско вече ми е казвал, според мен няма да е така, някои други хора са ми го казвали също, но според мен ще се случи това нещо. В една стая на кола имаш същия звук като на играта, някакво такова пещине. Сега да ви кажа, че в една стая преди Тригър да ни фане, преди една голяма глутница от психопати да ни гонят, има една стая, която е чисто тъмна, няма никаква светлина. Има само един стол, който е обикновен. Най-обикновен стол, няма някакъв стол за мъчение. И аз, както и много геймъри, рядко обаче геймъри са ходили в тази стая и включих най-движена. Гледам, нали, като за първ път играя Outlast, гледам първо пръстите, после топките, накрая език. Така се превежда, преведа го преводача. Знам, че ще кажете, преводач не превежда всичко, бе, глупак и неграмотник. Но, така е, защото гледах един друг геймър, който абсолютно също го каза, както един друг. И така. И
според мен означава, както нали знаете, в първата част ни режат пръстите. В Whistleblower искаха да ни режат топките. А според мен в Outlast 2 ще има някоя част, в която да искат да ни режат езика. Знам, че ще ви прозвучи, това според мен няма да се случи, някакво така, но според мен ще се случи, знаете ли защо? Да, първия път си викате, това нещо нарочно се го направи заради ония надпис да ти срежат пръсти. После в Whistleblower нарочно заради топките. Да на Outlast да не е толкова стъпачи да го направят. Ама ще го направя, защото поне са мислени хора Red Barrels и затова искам да бъда при тях като завърша университет. Искам наистина съм от тях да създам нещо кадърно, да има смислена история. Да, това смислена история, нали имам. Не казвам нищо за Red Barrels, те са много добри пичове. И знам човека, който най-вече дава от вас, познавам го по име и по лице, но не на живо, по клипове, нали? Откъде го познавам и откъде съм го виждал, напишите в YouTube ING и ще ви излезе една марка с нещо като, нали знаете на PlayStation на уния стрелкички, а не хикс, кръг, квадрат и триъгълник, ми до тях дето са, не старт бутона и другото, най в ляво. Има едни стрелкички, това е едно червено, но с същите стрелкички, иконката им, показва са там гледаха демото на първата част на Outlast, с този разработчик и така. Ако да ви кажа още, да, аз откъде си мисля, че ще е така, мисля се, защото няма смисъл да е така, нали, да, първата част разбирам много да го направят, да стане по-интересно, да видят, нали, да някакви мъчения, да има нещо такова самое. Обаче, във втората част, какъв е смисъла точно пак и топките да ни изрежат? Ами не главата, да речем, космичена гърдици, ръката, пръстици, пръсти вече се заминаха, крака, корема, червата, носа, ушите. Що пък не? Ми точно пак топките трябва, не? Това се замислих. И в следващата част не съм убеден, но 50-75% предполагам, че ще се случи нещо такова. Нещо такова. И се надявам това видео да ви е харесало. Пишете коментари, ако знаете нещо, ако аз не знам. Ама тъй като аз знам най-много за Outlast от моето училище и от моя град, нещо такова, защото аз съм превъртал играта по 10 пъти във всички трудности. Абсолютно всички игри на Outlast, обикновената Outlast. И абсолютно научил съм ги наизуст. Сега, за да ви докажа, трябва да ви я разкажа. Но няма да го правя, защото клипа стана 13 минути. И няма как после да кача този клип. Надявам се клипа да ви е харесал. Нали, пишете коментари. Съмнително ми е нещо да не знам. Ще се ровя в YouTube сега. Последните 2 минутки ще погледна нещо. Ето тук може да намери тригър, как говори. Ето тук. Напишите Red Barrels. И да, вижте, че телефона ми е щуплен, да. Red Barrels напишите и ще ви излезе иконката на кръста, който вече е изгаснал и Наско ми звъне. Ало, Наска, в момента съм в клип. Може ли малко по-късно так му свършвам? Да, добре, защото говоря за много важна тема, ще я видиш после. Айде. Наска наистина е важна тема за мен. Не знам дали за теб, но за мен е важна. И може да видите тук огнения кръст, запаления Outlast, видите пише. Тук вече огрято от най-движен на камерата. И тук с абсолютно всички неща, тисър на играта. Тук това дето трейлера на първата част, който е напълно шибан, защото няма никаква връзка. И ръцете са супер нереални. И така, брат. И така си. И добре, не мога да разбера Red Barrels, как могат да направят такава грешка. Последните минути ще го кажа бързо. В трейлера на играта
Майлз Съпшир в Трила на играта, докато бяга, така врата, бърка вратата и почва да съкри. Как е в Outlast 1? Никой да не ме види тук. Моля се. Така. Това ще бъде края на този епизод. Тя си ме харесал. Коментирайте. Чао!